не стискаха. Но има още време до края на състезанието. Сега да насочим поглед към... Ще останат ли лидера Испания? Тима на Испания. Сега ще видим. Последно съчетание за тях за многобой. Сега ще видим те какво ще направят. Ако стискат, със сигурност може би и да се качат на почетната стълбичка. Европейски вице-шампионки миналата година са испанците. Да. Много интересно изхвърляне. Колаборация. Сиарто. Две състезателки изпълниха основното действие. Чудесна динамика изпълнена и съответстваща с музиката, комбинирано с музиката доста добре. Доста интересни колаборации ми прави впечатление, че правят испанките. Такива, които... Защото всички знаем, че има един набор стандартни колаборации, които правят всички ансамбли. Те са се опитали да избегнат този момент, което прави съчетанието интересно. Много интересно улавяне тук на двете състезателки, които ловиха обръча извън зрително поле с крак. Синхрона е добър, може малко падьома да се опъне повече. Извън зрително поле критерии и тук имаме и под и извън зрително поле без ръце. Но той беше изпълнен от топките малко спорно, защото състезателките не бяха точно в позиция, в която се изисква, за да вземат този критерий. CR3 чисто изпълнен. Риска добре изпълнен. Тук малко музиката отива в самба, в бразилските ритми. Може би това ще е препратка към Рио де Жанейро. Музиката е с много добър подбор. Виждаме тази артистичност и на лицата, и на телата на... Браво, стискаха. Още една динамика накрая. Да. Много подчертани, много интересни. Да. В артистичност, може би те се откоряваха и от двете групи най-много. Виждаме и работа с лице, и работа с корпус. Това, което се изисква. Чисто изпълнение. Имаше тук там падьом, свити колена, но все пак да не бъдем максималисти, но стискаха момичетата. Генерално може да ги поздравим. Да. Предполагам, че може би със сигурност да се качат би трябвало да се качат на стълбичката. Аз очаквам да са първи. Да, ще видим. Защото много хубаво изпълниха. Азербайджан мисля, че не сме видяли от претендентите, но беше много чисто, много... Ето вижте свободните ръце, те са вече в стила на музиката. Тук този хват ще бъде наказан с 0,1 от гимнастичката в средата на терена. Но всичките колаборации с интересни престроявания, с интересни захвати, с интересни... Точно, да. Много интересни. Да, сериите изпълнени чисто, с чисти критерии. Абсолютно. Вижте и доволните лица и на треньори, и на състезатели. Има за какво. Това е от море от грешки.